И така, деца, днеска ще отвориме на страница 67. Ти какво си ме зяпнал, бе, яхния такава? Да не ти знае на тебе много плювалничето. И аз ставай да те изпитам! Какво се е случило на 5 декември? Знам, че Светът на Ванката пуска нов филм, казва се Почивката 2. Нищо друго не знам, госпожо, моля ви се! Моля ви се! Грешен отговор! Грешен! Дай ми телефончето да говоря с твоята мама. Ало, здравейте, госпожо. Вашият син е прост на табуретка. От този телефон, който му давате, неговия мозък се е изпържил. Говорим и тук за някакъв света на Ванката. Не знам за този свят, ама на мен почва да ми се вие свят от агресия. Искам да бъдат приети някакви мерки незабавно, моля ви се. Добре, довиждане. Продължаваме си с урочето.